разказвал тогава, че някъде на дъното е скрита една любов, потънала в забрава, една любов, покрита от вълни. Някъде на дъното, където слънчев лъч отдавна не достига, сенки странни бродят в морето, оковани с корабна верига. Легендата разказва тогава, че някъде на дъното е скрита една любов, потънала в забрава, една любов, покрита от вълните. Перо, Перо, работа те чака, Перо! За мен ти си морска сирена, морякът, нали, удавник съм аз. За мен ти си морска сирена, морякът, удавник съм аз. За мен ти си морска сирена, морякът, удавник съм. За мен ти си морска сирена, а моряка ударник. Ивано си ме взел бирата. За мен ти си морска сирена, морякът удавник съм аз. За мен ти си... От това крещене. Морякът удавник съм аз. За мен ти си морска сирена, морякът удавник съм аз. Деца! Абе, не си играете с солта, бе. Я ще гледам рейсите, педятка. Абе, аз си работя, ама вие не правите хубаво. Че какво
играете с Злато. Злато ли? Как така злато? Злато. Абе, бак, ти не знаеш ли, че тя струва стотинки в магазина? Ценна била. Оф, деца, не всичко се измерва в пари. Ще в какво друго? На Султай викат бялото злато. За нея са се водили войни, дори тук в Поморие. Нали всички знаете приказката, в която дъщерята ударява торба със сол на баща си, за да покаже колко дълго го обича. Бащата се обидил, нали? Да. Но после е разбрал, че няма по-ценно нещо от сута, нали така? Да, но така е само в приказките. Да. Не, деца, не е само в приказките така. Историята на нашия град. Поморие? Да, Поморие. Та историята на нашия град е свързана с солта. От незапомнени времена тук се е добивал сол. И всяка империя искала този град да бъде нейн само заради това. Тя е струвала скъпо и прескъпо, а хората са били щастливи от кътчето, на които живеят. И даровете, които им поднася морето. Знаете ли кои са даровете? Кои са даровете? Скарини, октоподи, Други. Види, не можем да се сетим повече. И сол, деца. Сол ли? Да. Как така сол? О, това е една много дълга история, деца. Много дълга история. Историята за една невъзможна любов. Разкажи ми. Вижте, ладно, така ще ви разкажа. Добре, ще ви разкажа. Но вие не обещаете, че ще ми помогнете. Добре. Тогава, нека всички заедно да се потопим в царството на Посейдон. Зефир, стихията! Разказвай
4 бала вълна. Щеше да потопи всички рибари, излезли на улов. И какво стана? Ти какво направи? Помогна ми слънцето. То ти е помогнало. С неговите лъчи то прониза грамотевичните му облаци и те се стопиха. Тогава аз овладях вълните и всички рибари се прибраха живи и здрави у дома. Браво, татко, браво! Ти си най-добрият и справедлив цар. Обичам те, татко! Обичам те, обичам те! Татко, я ми разкажи за слънцето. Слънцето ли? Чакай да помисля малко. Да, за слънцето. То е голямо, красиво. Все едно цялото е от злато. Дарява живот на всички птички, животни, хора. Ах, как искам да го видя! Татко, може ли утре да изляза на повърхността и да се запозная с него? И да му благодаря? Да му благодариш? Да, нали ти е помогнало? Нека това да е подаръкът за рождения ми ден. Нали Как можах да забравя? Каква си ми хитруша! моля те, тати! Пак успя да ме измамиш. Ура! Добре, но искам да ме обещаеш. Да. Утре сутрин, Да. като станем, първо ще закусиш. Да. След това Да. ще се облечеш подобаващо.
Решил да направи всичко възможно, за да провали тяхната любов и да вземе Калипсо за своя жена. Така, веднъж завинаги, щял да покаже кой е властелинът на света. Но нека да се върнем на морското дъно и да видим какво се случва след завръщането на Калипсо. Айде! Той е от друг свят. Какво като е от друг свят? Аз го обичам и съм готова за него. Каквото и да ми струва това. Ти струва живота. Не разбираш ли? Ти си създадена от морска вода. И само да го доближиш, ще се превърнеш на пара. Знам и съм готова да приема тази тежка съдба. Ох, глупачето ми. Толкова си млада и неопитна. Мислиш ли, че всичко навън е прекрасно, че всички са добри, но не е така, мило мое дете. Извън моето царство дебнат всякакви опасности, има всякакви недоброжелатели, а и слънцето ти не го познаваш. Как да не го познавам? Толкова си ми говорил за него. Винаги е бил с теб срещу лошия зефир. Усетих с кожата си галищата топлина на неговите лъчи, а красотата му ме пленява. Искам да слушам повече. Братци! Да, Ваше Величество! Ако Калипсо напусне кралството ми, ще ви отрежа щипките. Слушаме, Ваше Величество! Чакай, татко! Чакай! Чакай! Калипсо, не плачи! Все ще измислим нещо. Ами, как ще измислим?
Кой ме вика? Калипсо, знам защо си дошла. Да не губим време. Жезелът ми, казанът ми. Слугите ми. Ще ти приготвя маска за очите, която да те предпази от силните ултравиолетови лъчи. Ще я налажа с азбест, за да не изгори. Ще я направя според закона за геометричната оптика. Благодаря. Ще спазя абсолютния коефициент на пречупване. Благодаря. Каква беше формулата? Да, сетих се. N е равно на C по V. Трябва да сложа 2 милиграма фосфор, 5 милиграма сяра, да не забравя и 10 милиграма мазут. Така, да добавя 20% разтвор от морска вода. Загряваме всичко. Сега да сложа натриев и калиев карбонат. Опа! Содата ще го разтвори. Значи трябва да добавя. Какво? Калциев оксид. И накрая, какво? Потапям в азбест. Готово! Вземи тази маска. Служи си я, когато поемаш по пътя към любимия. Но не забравяй, никога не я сваляй. Само така тя ще ти предпази от силата на топлината и блясъка, излъчващи се от избранника на твоето сърце. Знай как ще ти се благодаря. Бъди щастлива. На мен това ми стига. На добър час и знай, че ние завинаги ще останем твои най-добри и верни приятели. Каквото и да решиш, ще ти подкрепим. С Богом! Бого, помогнете му! Рачета, как исках и татко да е тук. Тук съм. Татко! Знаех, че няма да ме послушаш, Калипсо. Бъди щастлива. Обичам те. Много ще ми липсваш, татко. Калипсо, не се тревожи. Ние ще си грижим за баща. Ваше Величество! Ти трябва да последваш сърцето си. Ваше Величество! Благодаря ви много, Рачета. Много ще ми липсвате. Богом! Богом, Калипсо! Богом! Татко! Калипсо!
Хайде! Накъде си мислите, че сте тръгнали? Зефир! Най-могъщият съм аз. Вятър, облаци са в моята власт. Вълните вдигам 10 бала. Водата им кипи и става бяла. Вихри, бури, хали са моите оръдия стари. Хора, дървета и птички треперят, що ме видят всички. Какво ще кажеш? Не съм ли по-добър от твоето слънце? Не! Ха-ха! Аз мога да те заведа където поискаш. Помощ! Аз мога да сменям сезоните, когато ти омръзне. Аз мога да ти сътворя заря с моите светкавици. Какво ще кажеш? Ще дойдеш ли с мен? Не! Аз вече имам избранник на моето сърце. Щом няма да си моя, няма да си ничия. Има да тръгваш! Зефир, отнеси маската ти! Без нея ти не трябва да се появяваш пред слънцето! Няма значение, че Зефир отнесе маската ми. Аз трябва да стигна до моя любим. Слънцето убедих бурята в името на нашата любов. Сега аз трябва да му покажа колко много го обичам. Да, така е, но и без сол животът не е немислим. Затова всяка година, когато лятото се отива, царът изпраща една от дъщерите си дар на слънцето, за да може животът на земята да продължи. Стана ми мъчно. Сълзите ми са солени. Да, така е. И любовта, и тъгата са солени. Това е добрата за живота.